Добре, сега трябва да ви поздравя. Здравейте, днес имаме въпроси и отговори. Искам пак супер много да ви благодаря за всичките въпроси, които ми зададохте. Плюс това днес имаме бонус 3 въпроса от VBOX, за което супер много се кефя. Така че нека започваме. Аз предлагам да започнем с въпросите от VBOX. Лъвчето 966 пита, кефи ли те реги музиката? Всъщност не знам дали ме кефя, тъй като много не съм ме чувал. Ако имаш предвид нещо като регетон, може би да, може би не, не съм сигурен. И вторият въпрос е, какво мислиш за кефилите? Този въпрос бих отговорил само с едно нещо. Провери ми канала в YouTube. Във всеки един клип споменавам кифлите. Оттам може да си дадеш, нали, извода какво мисля за тях. Bulgarian Dawn of Freedom пита, чудя се защо качваш клипове в VBOX, за да не е заради новата класация топ 20 авторски. Всъщност не е заради това. Малко, ето толкова заради това, но също защото ме кефи да си качвам клиповете в VBOX и ми харесва за това. Деската 101 пита, кефи ли те рапа? Много ме кефи рапа, даже имам собствени 13 песни рап записани. Добре, това бяха просто в VBOX, бяха малко, но все пак ви благодаря за тях. Сега нека преминем към въпросите от YouTube. Age of Empires 1, 2, 3, 4, 5 пита, какво е най-откаченото нещо, което си правил? Най-откаченото нещо, което съм правил, го бях споменал в миналите въпроси и отговори. Става въпрос за едни лекарства, които бяха марсианци и бяха много сладки. С брат ми ги ядохме като бомбони. И да не знаете, че лекарствата не се ядат така наведнъж, защото може да умрем. И родителите ни се караха. И, нали, от всичките бомбони, които съм изял, трябваше по едно на ден. И аз с всичката си глупост си ядох още един. И в чето 2000 ти пита, мислиш ли, че в YouTube няма толкова хейтери, колкото в VBOX? Всъщност, наистина в YouTube няма много по-малко хейтери. Не знам защо в VBOX така са озлобени хората. Малко е странно и е тъпо и е гадно. Но аз мисля, че не е хубаво, в смисъл. Разбира се, че винаги ще има хейтери, но просто е тъпо, защото някой се труди и те го плюят. Моника Цветкова пита, какво си крал? Най-малкото нещо и най-голямото. Магазин никога не съм крал и не смятам да го правя. Като малък, може би съм вземал някоя играчка от някой, но да крада съзнателно, не, не го правя. Кажи, чичото на чичото на чичото на чичото на чичо ми, се казва чичир, чичиров, чичирически веднъж, без да сгрешиш. Ориана Тодорова пита, сърдиш ли се много? Когато се разсърдя, нали се сърдя, но ме минава след 5 минути. Какво мислиш за кифлите? За кифлите, пак казвам, вижте ми миналите клипове в канала в YouTube, ще разберете какво мисля за кифлите. Нали всеки има право да избере какъв сладкиш да бъде. Някои момичета са избрали да бъдат кифли, други козунаци, гевреци. Ангел Георгиев пита, по колко пари взимаш от партньорството си в YouTube? В момента съм взел абсолютно нищо. По колко часа горе-долу учиш на ден? Уча горе-долу по 2 часа. Някъде там. Може и по-малко, но може и малко повече. Какво мислиш за новия iPhone 5? Ти смяташ ли, че фирмата Apple пропада в сравнение с Samsung? Значи, мисля, че iPhone 5 е хубав, нали, те всичките iPhone са хубави, но не знам дали Apple пропада, е да пропада чудо голямо, нали, те ще се оправят се някак, но не знам дали пропада. Милена Кожухарова пита, вярваш ли, че през 2012 света ще свърши? Не, лично аз не вярвам и знам, че няма да свърши, защото никой не може да каже, че света ще свърши на точно определена дата. Гледаш ли The Vampire Diaries? Не, не го гледам, имах нали, желанието да го видя, но исках да се го дръпна от Замунда, но там беше някакси на сезон и четвърти сезон, нямаше първи, нямаше как да схвана история. Любим предмет в училище? Любим предмет в училище, математика. Какво смяташ, че можеш да правиш най-добре? Ами не знам. Смятам, че мога да правя много неща добре, но най-добре не знам точно кое мога да правя. Светито 14 пита, ще ни покажеш ли бележника си, за да видим оценките ти? Да, момент. Гавнам ста. Добре, само да ви кажа, че този голям грознопис е моят и ще ви покажа моите уникално големи двойки. Всъщност искам да кажа, че не всички оценки тук са вписани. Само една малка част, иначе имам още 1 милион оценки. Е, добре, вие го пожелахте. Ето, вижте ги. Супербой, в мен пожара угаси. Ах, Макси, ах, Макси. Какво можеш да готвиш и обичаш ли да експериментираш, т.е. да създаваш рецепти? Значи, обичам да готвя, но готвя си някои определени неща, които мога да готвя. Ориз, картофи, не пържени, в тава. Мога и пържени, мога и яйца, мога и омлети, всякакви глупости, но някакви такива мега сложни манджи не. Гледал ли с Титаник и малко мнение за филма? Не мога да не съм го гледал, тъй като съм го гледал 100 пъти, а и всеки човек го е гледал. И филма е хубав, но по едно време от толкова гледане ти писва. Александър Манайлов пита,
какво те накара да започнеш да правиш клипове. Клипове ме накара да започна да правя желанието винаги да се изявявам с нещо подобно, което ми харесва, което обичам да правя. Видях един клип на Мрела Диско, оттам супер много ми хареса. После видях един клип на Ина и просто тогава си казах, трябва да направя клип. Какви филми гледаш? Имаш ли някой любим? Гледам страшно много ужаси, но точно конкретен любим филм. Един от любимите ми филми е Американски пай, говоря за всичките. Радослава Озунова пита на колко години е брат ти и как се казва. Брат ми се казва Йордан и е на 19 години. Елена Палева пита, хомофоб ли си? Не съм, ако съм ти заприличал на такъв, прегледай си очите. Съншайн Драгова пита, какво мислиш за Ви Брадър? Мисля, че е забавен, но е малко неподходящ за по-малка аудитория. Спаси 3-4 пита, ако имаше машина на времето, какво би направил? Ами бих телепортирал някой, който мразя във времето назад при динозаврите, да го видим как ще спаси. Ако имаш 5 някакви си хиляди милиарди нули долара пари, какво ще направиш с тях? Ще си купя 3 лаптопа, 3 PlayStation 3, 7000 компютри, абе всичко, което поискам. Максимилиан Христов пита, ако имаш някой приятел в беда и трябва да му помогнеш за нещо също толкова важно, което трябва да направиш за себе си, какво би направил? Ами значи, аз бих му помогнал, тъй като доста пъти съм, нали, съм оставил това, което е за мен и съм помагал на приятели и не съжалявам за това нещо, защото супер яко. Как успяваш да направиш от един скучен клип, един як клип и хората да му се кефят? Значи, когато правиш клип, той никога не е скучен. Става забавен, ако се постараеш, ако направиш клипчето, нали, ако го направиш смислено с хубава тема, добре си направиш нещата, всичко ще се получи. Какво приключение искаш да имаш в своя живот и защо? Не знам точно, нямам си на представа, но всяко приключение е добре дошло. Би ли направил клип с мен? Трябва да поговорим за това нещо. Ако ти останат 10 дни докато умреш, и какво би казал на приятелите си? Бих им казал, what's up niggas, умирам и това е, дайте по 5 лева, колко да се почерпим и това е, чао. И добре, това бяха всичките, извинявайте, тръснах. И добре, това бяха всичките въпроси, които ми зададохте. Отговорих на всичките, както знаете. Задайте ми още въпроси за следващия петък. В неделя ще кача едно клипче и като цяло това е. Благодаря ви, ако имам на някой реклама, съм забравил, съжалявам, нека ми напомни, в неделя ще го рекламирам. Благодаря ви, това е за днес, чао!